Здравейте хора! Днес ще покажа една бърза рисунка с маркер. Искам да ви задам странен въпрос. Няма да гледате. Можете ли да отгаднете колко тук са ми маркерите? Напишите, аз ще прочета. За да ни ви трудя много, не пишете нищо. Аз ще ви кажа направо колко са. Те са 60. Сега ще нарисувам една бърза рисунка с маркери. Само ми дайте малко време. Нарето така тетрадка. Тя ми е на брат ми, но тя вече е стара. Той ми е дал. Започваме да рисуваме една бърза рисунка. Вижте, какъв е? Последвайте канала Крокли Шоу. Много не обещавам, че ще е много равно. За вас може да е равно, но за мен не е толкова. Аз съм нарисувала тази рисунка много пъти, но... И сега искам да ви нарисувам за вас. Да ви остане в коментарията. И сега съм готова. Нямам друг бледен цвят, освен този. Размазано ли ви е и на мен? Подсказвам каква може да е тази рисунка. Разбрахте ли? Или още не? Айде да повторим. Разбрахте ли? Още един път, щом не сте разбрали. Не мога да го кажа, защото вие така ще познаете. Още един път. Мисля, че сте разбрали. Ако сте разбрали, напишите. Даже ви го направих по-лесно, защото вие виждате какви маркери взимам, а вие можете да познаете тази рисунка с какви маркери я правя. Малко стана нещо такова. Направите ви, че тези неща не се виждат. Чулците му не се виждат. Защото тук греши малко. Почти и съм готова. След малко съм готова. Още малко. Останаха тези неща. Искам да оцените от 1 до 10. И остана сам да го отсветя. Дано да ви пасва. Много е тънко. Ето. Там не знам какво правим, моя брат. Вие сте го виждали в единия клип. Припомните си го. Де там той строи? Какво беше? Там дет строи
Домино ли, не знам. Мозайка. Не домино, а мозайка. Последвайте му канала. Кроклю Шоу. Ако ще ме питате защо каналите са ни еднакви, защото ние сме брат и сестра. Вие мислите защо толкова много въпроси ви задавам? Брата малко там на нещо си игра, не знам къде. Нещо много е тих. Иначе той крещи много. Няма да ви казвам всичко, защото ние също си имаме майка. Почти съм готова. Тъй, мисля, че съм готова. И остана последен штрих светло синьо. Да направим лека виолетка. Само оградяваме. Малко не се свързва с другата рисунка, но какво да направим? Да му направим личице. И последно с жълт маркер. Леко е такъв тъмен, но нищо. Все пак ще различите. Нали няма да ви се смеете, но той ще е довойно. Тъй. Готово. Ако сте отгаднали какво е това, последвайте ме. Това е коте. Да ви направих ето тъй. Разбрахте ли вече, че е коте? Ето и цветенце. Виждате ли? Това е много красиво. И зато и ви казах да не ми се смеете, защото тук има две слънцета. Обикновено няма две слънца. Но аз го направих тъй. Чакайте, нали забрах най-главното. Още не си тръгвайте от мен. Ей сега. Най-важното. Най-важното. Трева. Нещо пада. И чао на всички. Довиждане. Последвайте ме на канала Кроклю Шоу.